Имам слава и пари, но нещо много ми тежи, но нещо много ми тежи. Не знам дали ме обичаш ти. И така пристига един брилянтен поздрав специално от мимето, така наречената София. София иска да поздрави лично своето семейство. За Валентин, за Андриана, като им пожелава да са живи и здрави. Също така за своята сестричка и брат, за Вени и Чудо. И най-вече за своята принцеска, за Кристина. Айде, миме. Имам слава и пари, но нещо много ми тежи, но нещо много ми тежи. Не знам дали ме обичаш ти. Имам слава и пари, но нещо много ми тежи, но нещо много ми тежи. Не знам дали ме обичаш ти. Яша миме, яша, айде ту менге яша, айде миме яша, pero менге гилаве. Айде миме яша, айде ту менге яша, айде миме яша, pero менге гилаве. Сега музика на поздрав специално от мимето за своето семейство, като им пожелава да са живи и здрави. Също така иска да поздрави своя брат със следващата песничка. Хайде, Чудо! Леско робеме традела, от Чудо традела, onaj šukar bemre, lele sarkelena, Ajde Čudo jaša, ajde Čudo, ajde, lele ginavena, obele tradena, onaj šukar alto, lele ginavena. Айде миме яша, айде миме яша, айде ту менге яша, айде миме яша, pero менге гилаве. Айде миме яша, айде ту менге яша, айде миме яша, pero менге гилаве. И от името специално за своята принцеска, за Кристина. Аз те обичам, дъще. Мангавато. Аз те обичам, дъще. Мангавато. Хайде миме яша, хайде миме, айде. Завади, оригинално гилаве. Хайде миме, айде. Завади, оригинално гилаве. И тези манекенки са големи бизнесменки. И тези манекенки са мултимилионерки. И тези
манекенки, са големи бизнесменки. И тези манекенки са мултимилионерки. Хайде, яша, яша! Чек, чек, чек! И така от името продължаваме специално за своето семейство, като им пожелава да са живи и здрави. Ние ще биме. Айде! Мария, Мария, Мария.